Овен. Имате възможност да наложите идеите си. Не сядайте зад волана, защото сте напрегнати. Промените на работното място са във ваша полза, затова не ви съветвам да им се противопоставяте. Телец. Бъдете внимателни и поставете началото на нови занимания без да избързвате. Ще ви ядосат финансови загуби заради ваши грешки, породени от доверяване. Не спорете без причина. Близнаци. Длъжни сте, дори ако сте уморени и напрегнати, да сте задълбочени в служебните си задължения. Ако допуснете грешки, трудно ще ги поправите. Деловите разговори са успешни. Рак. Денят ви изкушава да срещнете нови хора. Не рискувайте с начинания на работното място. Обстановката не е особено благоприятна. Препятствията ви помагат да се огледате. Лъв. Идеите, които обмисляте, няма да ви донесат очакваните резултати, ако поставите началото им. В състояние сте да си създадете трудности заради решаване на служебни проблеми. Дева. Организирайте и проведете важни делови срещи, но без да подготвяте договори. Не забравяйте да изслушвате мнението на другата страна и да не го оспорвате при първата среща. Везни. Займете се с кореспонденцията си и се убедете на тези ваши партньори, които дълго пренебрегвахте. Не пропускайте възможността да се заемете само с най-неотложните си задачи. Скорпион. В отлични отношения сте с вашите колеги. Обсъдете интересните идеи и планове, които са обвързани с ваша обща цел. Имате достатъчно сили, за да отхвърлите задачите си. Стрелец. Незавършени задачи от предишната седмица са причината за нервно напрежение и трудности. Очаквайте приходи, ако запазите спокойствие и рискувате с решения за инвестиции. Козирог. Отново сте във властта на емоцията, която трудно сдържате. Не проявявайте висока активност на работното място. Рискованите начинания са неуспешни, а инвестициите са забранени. Водолей. Денят ви носи успешни начинания. Не вземайте прибързано важни решения и не се изкушавайте от предложения за финансови инвестиции. Следобед се пазете от интриги и клюки. Риби. Имате сили да се справите с трудностите, ако не забравяте да преценявате действията си. Заетостта ви носи приходи, но сте застрашени от проблеми заради вашата склонност да спорите. Вашата лична година от рождения ви ден до 31 декември изисква да помислите дали хората от вашето обкръжение са подходящата ви среда или е време да я смените.